цялото време. Я по-бавно да мога да настигне. Ага. Оп, дай. Малко ли? Нямам толкова Варю. Нямам толкова Варю, не мога го фана целия. Ей, тук те успея. Хвали го всеки този за сина. Добре. Ай, си! 100! Ай, ти си голяма маймуна. Кола! Кола идва, кола! Давай! Газ! Добре! Изпали ръката назад! Удари му един пръст. Нали знаеш коя е разликата между мъжкия и женския гъс? Мъжкият е анус, женският е бонус.